Днес имам удоволствието да ви представя колегата, скулптор Кирил Христов. Той е роден преди 43 години в Червен вяк. Завършва художествена гимназия в Казанлък, а по-късно и художествена академия, като е ученик на един от нашите най-известни скулптори Величко Миников. Показва днес той една изложба, която е необичайна на пръв поглед. Това е една изложба, наречена пластове, произведения от глина, които са като едни отломки от вавилонска кула в различни културни пластове. А сега искам да дам думата на нашия известен съгражданин, скулптора Валентин Господинов, който ще открие изложбата. Да, аз ще се опитам да открия изложбата, защото е малко трудно и ми за първи път. Сега, сигурно е малко трудно да прецените кой зала се притеснява повече. Обязателно аз съм той, който се притеснява повече. Така малко се чувства винаги притеснен, както да стана пред такава аудитория. И затова съм си написал на това, което ще приказвам. Дано да няма нищо лошо. Много така мислих за какво по-напред да започна да приказвам, като да стана пред вас. Много бяха насоките, в които така ми тръгна мисълта. Просто защото в града ни гостува една великолепна скулптурна изложба, такава каквато редко гостува в нашия град. Сега, първото нещо, което ми прави впечатление, за което исках да започна да приказвам, това беше много оптималното асамблиране на работите и много оптимален начин, по който е подредена изложбата. И така подредена работа едва не стига като едно общо цяло произведение. Първото от нещата, за което ми се щеше да се приказвам и така и за което мислих да говоря по-конкретно, беше първото ми впечатление от работите и моите находки от първия анализ, който видях в работите, е именно така биологичната форма, преплетена с натурата, преплетена с неолитни земки, в един личен свят. Аз това доверих на другата посока, за която ми се щеше да говоря, така, понеже вчера ми направи много особено сдържано впечатление на моя колега, да говоря за него, което вече нямам право, просто защото малко го познавам. И точно заради това, понеже пък съм и скулптор, ще подведа така разговор малко в една по-друга посока. И тя е такава. Какво според вас е най-лесното нещо, което би могъл да направи един човек от този материал? За мен най-лесното нещо, което може да направи един човек от този материал, това е да натрамбова една тупа. Да натрамбова една багренска тупа, да я изсуши, да я хвърли в къща и продуктът е готов, без да ми се притеснява да го подхвърля, да го премества, да го транспортира и така нататък. Сега, правейки това паралел и виждайки работи, които стоят тук пред нас, вече може да си дадем сметка за сложния процес, който е необходим, за да може човек да сътвори от един такъв крехък материал, да сътвори такова произведение. Да живее с него, едва ли не да спира дъха си в момента, в който го поднася и го слага в пеща, да се преживява и да се опасява във всеки един момент от похабяване и изчупване на работа, докато да се създаде най-накрая едно такова произведение. Сега, това беше, нали така, пролога към моето откриване и защото искам да прочета две изречения, които са така, може би, намерени, ще ги прочета, няма да ги приказвам така на слух. Значи, на всичката тази мъка, на всичката тази трудност, която изиска този материал, все пак не това е най-важното, което ми се ще, нали, което откривам в тази работа, но тези две изречения се стъпват точно в това, което съм написал тук. Значи, не тези въпроси ме вълнуват толкова, колкото духовната потребност щението да бъде създадено в този му вид, в
тази деликатност и в тази чувствителност. Сега, тук в изложената зала, след свършената добре работа, преди на последната успокояваща чашка вино и след екстаза на тежеството вече всичко е забравено, тази болка и цялата тази мъка остава зад гърба му, но мисълта ми беше да я върна към този сложен творчески процес. Това е последното нещо, което искам да кажа, просто едно пожелание към моя колега да има сполука и да може да затвори жизнения кръговрат. Всичко това, което е постигнал, което е направил, да получи мястото си, равното си място и да може да се затвори и финансово кръговрат. Пожелавам успех! Сложния и тежък творчески процес остава удоволствието за нас. Благодаря ви на всички, че сте тук днес и се надявам, че изложбата ще бъде наистина едно културно събитие за нашия град и ще бъде оценена по достойнство. Следващата изложба е на 21 от 11 часа на заповядайте на всички. Аз ми дора сега, че